Васенька, привет. На Хамбал сам. Дуспа за Кипър. Европейска квалификация България Кипър. 12 на 11 за България. Васенка на тази игра са много добър. Да. Трябва да ти покажа някои финтове. Много добър отскок имам. Много рязък удар. Много рязък удар. Това се прави. Всичко съм добър. Без гимнастика. Той кон с гримни, без гримни не ми харесва. Васенка, ще ме дойде? Нищо. 11-12. 12 на 11. С английски съм горе-долу, за една тройка. Като спортище.